Лимон БГ тук с Да, мен. разбрахме. Донеси една кофа, бе. Чакай. Добре, ще донеса. Тук с мен е мистер Геймър Изак. Браво на тебе, заваля дъжд заради тебе. То отдавна заваля. Тук има вода. Като прадна и дъжда заваля. Да, бе. Стига. Вземете торчове, че няма. Оф, ти докато се натута, ще се направи вече. Няма вече се вземе. Не взимам всички айрон. То взе всички айрон. Ако ми го вземеш, ще дискретно от сървъра. Ти не знаеш как. Аз ще го Сигурен кажа. ли си, че знам как? Нали една кофа, бе? Аз се направих вече. Аз си направих една кирка, че ми изхабе на другата. Човек, къде си? В коя мина си? До входът една. Слагам айрон да се пече, че открих 9 айрон. Къде, бе, я? Няма на сочи. Зак, служих айрон. Чата на те тук надолу. Зак, Само надолу. Зак, Какво бе? служих айрон да Добре, спече. мътни. Тази, нали? Да, слизай надолу. Добре. Идвам. Виждам. Идвам с кофа вода. Виждам те ама то май няма лампа. Айде ще намерим. Айде, иде. Ако открия Ма ти диаманти... копаеш, я не му видиш. Ако открия диаманти, какво? За теб е май. Не, за теб, чакай, Ето. свий се. Да, аз с бърчак го съм скапе на мина. Ето. Айде, почвам. Ако видим... Мръдни се малко. Чакай. Искам аз да съм отпред, защото. Айрана си е за мене. 15 айрана имам, близо съм до това, до мината. Оле-ле. Ще ти трябва да събереш 24 айра. Аз имам А той Иван ти взе твоя. 20 и нещо. Той Лимона ти взе твоя. Аз печела в... 24 имам. Аз печела в това, в печка. Задънена улица, сериозно. Аз намерих нещо интересно. Какво? Да. Да. Ходи на там сега. Паси дупката, се видиме какво. Айрон. Някой Аз намерих айрон. повезли. Път има такова. Извинете, Зак, но той... Затеква. Да, затеква си. Сумър. Оле-ле. Играта му стресирва хора. Доста айрон намерих до За сега. ме вкара в кола. Ще го взеят често. Не, сега изкопах. Имам 10 айрон. Тъпа. Хората си яда съм се хуля малко, ма съм така. Тия задъни улици, бе! Нали, може да, но аз се запечатах, май не съм. Запечатал си ти. Дела, аз съм му намерил обсидиан да го изкопам и да се свърша вече. Какво ста с Да този си айрон джабна само? новата кирка. Не, запечатах. Да. То айрон ма открива сам. Само да копая на едно место и айде пред мен има айрон. Там има нещо. Какво ще правим то айрон? Те диаманти. Взем най-тъпата мина, майзи. Май, намерих лава. Верно. Чай да слеза малко там. Виждам ти името. Стига пебе. Не имам торчове. Ох, човек. Аз имам 6 торча. Аз имам кол, само че не имам пръчки. Забравих се тема, аз съм умен. Аз имам пръчки. Трябва ни спешно кол. Аз имам 30 кол. И Опа. 1, и 2. Я виж в частта си, добре. Не знам. Вземам си ми всички кол ли? Май за 32 торча. За да дистрейта верно от сървъра. Какво направи, че ви сте се развили повече от мене? Като Дънжън! Намерих дънжън! Взимай нещата Без от честа. зомбита съм. Взимай нещата от честа. Какво има конци? Добре, хора, това сте за този клип. Да се харесва, ако така се абонирайте и харесайте клипа и чао! Реклама! Чао и дистрейта. Можехме още да работим. И това от мене. Чао!